Добре дошли в новия ни влог. Ще ви покажем няколко дни, в които сме извън София. Дари е с баба си и дядо си, с баща си, с мен. Идеята е, докато работя, тя да може да е на двора, да се разхожда, да е на чист въздух и за всички нас да е едно разнообразие. Борбата е безмилостна жестока. Току-що Дари хапна вишнички и всичко е омазано. С това да ядеш от земята все още не мога да свикна. Дай ми време. Тук има паяжи на тези. Отдели детето, че ми подгониха пчелите на дядо. С нощи я къпахме, обаче няма и помен. С дете на село. Ето, темата на този влог е с дете на село. Ще да кажа като хванато от гората е, но по-скоро като хванато от апартамента е. Колко готина градинка са си направили. Това може би е лукче, морля. Или може и да е чесън това. Аз ги бъркам. Да, може и да е чесън. Ето го е оператора на косачката. О, пепероди! И ето го е оператора на моя живот. Дарая. Ето сега, виж каква голяма ще ти дам. Ето. Огледали сме я, чиста е, нищо не пълзи в момента под нея. Не се знае преди малко. Ето виж какво има тук. Колко е голямо. Ела сега назад, че не те виждам. Ма те са зелени, мамче. Ето това е зелено, не се къса зелено. И не се яде зелено. Ето сега ще ти дам голяма, виж. Виж, ето тук какви големи има. Опа! Не е най-голямата, но пък е озряла. И не е от земята. Ето, мамче. Не! Борбата е безмилостна жестока. Ето, давай. Едно време никога не съм ги мила, като малки сме яли само от дървото. Ето, заповядай. По-малко, моля. Ела, тук ще ти давам. Виж колко много има, Дари. Ти искаш сама да си късаш, това е положението. Обаче, мамо, така не ги виждаме. От земята не. Не. Ми тази, обаче тя падна на земята, мамче. Ела сега. Ето тук в паничката има няколко, които мисля, че нямат по тях нещо, което да ни притеснява. И можеш да си ги изпопкаш. Подаваш ми празна купичка. Мамо, напълни. Айде сега да напълним. Ето, виж. Мамо, казахме, от земята няма. От земята няма да ги ядем. Ето. Ти вече цялата пръстата са с трева. Нека първо, като откъснеш нещо, мама да го погледне, да няма някоя оса. Това е зелено. Зелено е. Не се яде. Ето, виж. Виж, мамо. Не мога да се примеря с това да ядеш трева от земята и такова. И плодчета, мамо. Не ми ти мога от дървото, но с това да ядеш от земята все още не мога да свикна. Дай ми време. Дари, това е зелено там, мамо. Ще те заболи корема. Ето ти. Добре, ти не ми даваш време
да остане... Не, чакай, добре, чакай да го изчистим поне от тревата. Боже, сигурно много майки в момента ще кажат, това майка ли? Как дава на детето си да яде от земята? Но като знам аз какво съм правила преди години и ми е нямало нищо точно тук, под това дърво, в този двор. И някакси е така. Айде, Дари, тръгваме. Приключи си яденето. Ами кой ще папка манджичка после? Да? Добре, мамо, тук има паяжина на тези. Отдели детето. Отдели детето. Да обираме си от друго дръвче какъв. Защото преди малко това в двора ми спретна изненада. Какво бе, мамо? Чакай да кажем какво стана. Че ни подгониха пчелите на дядо. Да. И сега сме тук. И ще хапнем от това дръвче. Малко по-дребнички са, но са много вкусни. Отиваме да ги измием и ще ти дам да папкаш. Дари, какво правиш, мами? Лепиш? Лепиш, да. Какво лепиш? Лепи! И показваш тук на патенцата лепенките ли, мамо? Много готина парзалка имаш, мамче. Изпрахме столчето за колата, облицовката му. И се възползваме от слънчицето. Тези дни, докато Дари не е на път, да изсъхне. И после да ни е чистичко. Бла-бла-бла-бла, мама. Бла-бла. Къде е Марко? Марко! Току-що Дари хапна вишнички и всичко е омазано. Ямемо да видим къде е устата. Ей, мале, колко само и гушката и тя. Къде е гушката, мамо? Я покажи. И се учим тук да пускаме чешмата самия. Дари се учи. Ох, леле, бомболя. Айде сега ще пуснем водичката, ето. Тя верно трябва да се пуска. Ето я. Ето ни вече в къщи. Малко така обедна почивка. Да се отпуснем от жегата. Вънка се стана наистина топло. Да избягаме малко от пчелите. И сега, преди да хапнем супичката на баба, ще си поиграем малко с тези книжки. Нали, мамо? Няма ли да лепкаш и да пишеш вътре? Искаш ли да пишеш? Да. Да. Бабу. Бабу, искам да пиша. Пиши. Я отвори да видим къде е ленчето. Учим се да хващаме химикал или молив. Също много обича да лепи. Да лепи разни лепенки. И кой се смръсна, Муцунка? Кой опитва супичката? И сега ще се отдадем на заслужена почивка.
вече няколко дни, в които сме тук в къщата и малката си играе на двора, докато аз работя. Къде работя? Ето. Прекрасно местенце. Си имам моя кътче. Топ. И сега си взимам малко почивка. 10 минутки, в които да си хапна малко пълнозърнаста ювка с домашен мед и сирене. И ще го направя навън. Ох, колко е яко така. Чак се замислям за някаква маничка къщичка край София. Много маничка е така. Може би, защо не, като се пенсионирам, да имам нещо такова. Ето тук има нещо като паркче. Ето там сяда някой родител, люлее детенце, парзаля се, бута колички и всякакви такива устройства. Кладенец. Ако не сте виждали това, там е кладенец. Останало ми е в спомените от детството, как баба полива. Още рано сутринта, като се събудиш, тя вече полява цялата градина. Да, спомени. Всяко лято го прекарвахме тук. Което си е дало своето за нашето развитие. Вярвам в това. И съм щастлива, че съм имала моменти, в които мога да прекарам по 2-3 месеца на такова спокойно място. Имала съм възможността да прекарам лятото на спокойно място сред животни. Баба, която беше жива, Бог да я прости, имахме доста животинки. Имахме доста насаждения. Постоянно ми помагах. И мен се ме влечеше много. Много обичах животните и сега ги обичам. Но тогава беше вау. Да, сега са други приоритетите. Но нека да се насладя вече на хапването. После ще се включим пак. Докато работя, имам възможност да гледам Дари. Много е приятно. Хем е на детска градина. Хем е като на детска градина, хем е на двора на чист въздух, хем е пред погледа ми. Да, има такъв лук. Има червен лук, можеш да го отцветиш. И пътладжана можеш да го отцветиш така. Знаеш колко добре ще се получи. Какво правиш, мама? Поливаш ли? Оти навсякъде я полей тук в саксийката. Чакай. Ето. Стига толкова, мамо. Хайде да ти полее на тебе да си измиеш ръцете. Айде, браво на Дари. Полявайте. Айде сега. Пак ли? Да. Айде да идем да покажем на тати патенцата. Пак. Днес е последният ден тук. Бебка спи, аз съм си гребнала една тортилка. Един лаваш с домашна краставичка, лютеничка, Филаделфия и каквото там още намерих.
и ще си я хапна навън, защото е слънчево. И днес не съм излизала, до сега бях на работа. Колко е хубаво. Светло, свежо. И също време юни не е толкова топло все още тук. Приключих вече за днес. Трябва да събираме багажа, да взимаме детето и да заминаваме. Хубаво беше тук. От тук си работих. От тук си гледах детенцето, какво прави в градинката. Да. Нищо. Пак ще дойдем. Хубаво е така да имаш някъде пристанче на чист въздух и да можеш да си пренесеш работните ангажименти на това място, докато детето си почива навън, на чист въздух, играе си. Вече постоянно иска да е навън, не е както преди. Да е нормално за нея да си е вътре в къщата и да си играе с някакви играчки или с книжки. Иска вече постоянно да е навън, постоянно да е сред животинки, сред животни, покрай дръвчета, покрай полянки, да се разхожда, да разглежда, да носи вода, храна на животните. Да. Просто за 2-3 дни много свикна навън на двора и сега просто се чудя как ще я сложим в колата и ще я пренесем на 250 км и отутре да е на градина. Да ще видим какво ще се получи. Започваме по-малко с багажите. И ще трябва да си ходим малко по-късно. Колкото и да не ми се иска. Ето ги! Баба и Дари набрали плодчета. И ще безстои, всичко е мръсно, ще се перем, като се преберем. Така, какво папкаш, мамо? Малинки? Не, как не? Мама може ли да си вземе едничко? Не! И как на мама няма да дадеш? Добре. Леле, че лошо. Нямам такова. Манинко. Дари, къде е мама там котенцето? Ами, малко Къде е, бабо? с хитрина трябваше, защото отивам да взема. Имам едно кобарче, обаче охапване. Олеле. Минали сме си тук на село. Нормално да нахапят разни неща. Или се отраска някъде, като ходихме? Да, може и отраскано. Те Дари, ще си ходим ли в София? Не. С колата брум, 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 брум. Не. Ще стоиш при баба и дядо ли? Така е то. Хубаво ли? И аз на нейната възраст бях така. Да, мамо. Имаш блекци. Айде пак на път. Опа! Голяма шапка имаш? Дудо. Сложи шапчето. Какво, мамо? Защо плачкаш? Айде, дай ми. Дай на мама. Благодаря ти, много си мила. Благодаря. Внимавай, лека, леко, леко, леко. Можеш? Браво на теб. Браво, мамо. Сега къде? При мен ли идваш?
колата вече е готова. Настанили сме багажа. Психически сме готови и ние да потегляме. Надявам се и детето да е готово да го сложим в колата. Тези дни игра на воля. Не знам как ще се случи. Стискайте палци. Но дойде и време да приключим този влог. Много ви благодаря, че останахте с нас до края. Надявам се да сте се забавлявали с нашите приключения на село с дете. Абонирайте се за нашия канал. Ще се радвам. Това означава много за нас. Ставаме, мамо, тръгваме. И чао от нас. До нови срещи!